Еврото идва, а имаш OpenCard магазин? Ето най-важните отговори за модула за конвертиране. Променя ли модулът реално цените или само ги показва в евро? Променя ги реално. Преизчислява всички стойности от лев към евро и ги записва в базата. Кои цени се конвертират? Само стандартните полета на OpenCard – основни цени, промоции, отстъпки, опции и още. Ти избираш какво да преобразува. Ами цените от други разширения? Модулът не пипа нестандартни таблици. Ако друг модул държи свои цени, те остават непроменени. Как да сме сигурни, че няма да объркаме магазина? Първо пускаш сухо изпълнение, гледаш отчета, после правиш реална конверсия с автоматичен бекъп. И можеш да върнеш старите цени с един клик. Имаш тройна защита. Мога ли да въведа свой курс? Да. Може да променяш стойността. Има ли закръгляване? Да. Решаваш до кой знак след десетичната запетая. Работи ли с моята версия на OpenCard? Да. Покриваме всички версии от 2 до 4 и дори 1,5 и 6 при нужните условия. Включена ли е миграцията като услуга? По подразбиране? Не. Но можем да направим цялата конверсия вместо теб. Какво включва поддръжката? Решаваме проблеми само по нашия модул. Конфликти с други разширения се поемат отделно. Това са най-честите въпроси за Currency Convert. Готов ли е твоят магазин за еврото? Виж повече или пиши ни за съдействие. Конвертиране на цени от лева в евро в OpenCard. Бързо, сигурно и без стрес.